Уважаеми потребители, това е демонстрационният филм на услугата Exchange Broker. След като въведем адреса в интернет браузъра, в нашия случай tester2.exfirma.com, се отваря формата за потребителска авторизация, където трябва да въведем потребителско име и парола. Нашето потребителско име е администратор, а паролата ни се зарежда автоматично. При натискане на бутон Вход се отваря стартовата страница на портала. На първи ред виждаме номера на последната качена версия, линк Помощ, работната фирма, потребителя и бутон Изход. На втори ред се намират 6 основни модула на Exchange Broker: начало, администратор, контрагенти, плащания, полици и Мое меню. Добави във фаворити и направи стартова страница са трети и четвърти ред от работната зона. Нека да започнем с разясняване на първи ред. При натискане на линк Помощ се отваря част от ръководството за потребителя, даваща информация за страницата от портала, на която се намираме в момента. Работна фирма Siramax. Тук се изписва фирмата, работеща в момента в Exchange Broker. Тя може да бъде променяна само от потребител, имащ права за модул администратор. Потребител Ика Иванова. Това е името на потребителя, работещ в момента във фирма Siramax. Първият подмодул на Exchange Broker е начало. Той има 3 подмодула: персонални настройки, форум и помощ. В персонални настройки правим първоначалните настройки на системата. Скин. Можем да сменяме изгледа на системата, но само за потребителя, от чието име е направено това. Текущия скин е тъмен, можем да го променим на светъл. При светъл скин тя изглежда по този начин. Брой редове на страница е следващата опция. Стандартният брой на редовете на страница е 30, но ние можем да ги променяме. Ако искаме да ни излизат по 15 реда на страница, въвеждаме 15 и натискаме бутон Промени. Брой дни за филтри е модул, който се отнася за екраните, съдържащи филтър от дата до дата. Ако въведем 20 дни и натиснем бутон Промени, във филтрите за период ще се зареждат дати с 20 дни назад. Работен офис. Това е офиса, към който системата по подразбиране ще причислява конкретния потребител, в случая Ика Иванова. Избираме офис, към който ще работи въпросния потребител, Варна офиса Спарухово, и натискаме бутон Промени. Вече офисът на потребител Ика Иванова от фирма Siramax ще бъде за системата по подразбиране Варна офиса Спарухово. Мое меню е следващия подмодул. Той е аналогичен на модул Мое меню. Тук въвеждаме подмодулите, които искаме да излизат в режим бърз достъп. В случая сме избрали изтичащи полици, дневни плащания и каса. Можем да добавим още подмодули, като изберем подмодула, който желаем от падащото меню. Реализация на полици и натиснем бутон Добави. Модулът, който сме избрали, излиза в режим бърз достъп, като веднага се визуализира в него. От ред команди можем да придвижваме нагоре или надолу подмодулите, в зависимост от позицията, на която искаме те да бъдат. Можем да изтриваме или да преименуваме избран подмодул. Това става последният начин. Ако искаме реализация на полици да не се казва така, а сключване на полици, въвеждаме сключване и избираме преименувай от ред команди. И вече в Мое меню подмодул Реализация на полици излиза с името Сключване на полици. От профил можем да сменяме паролата, както и потребителското си име. Въвеждаме новото име и натискаме бутон Промени. Виждаме, че системата вече ни разпознава под името Ика Илиева. За да изчистим филтрите, натискаме Изчисти куки и натискаме бутон Изчисти. Следващия подмодул е форум, който ни отвежда във форума на X-фирма. И последният подмодул е помощ, който отваря ръководството за потребителя. С това приключваме с първия модул начало и възможностите за работа, които той ни дава.